интересни подробности от обвинителния акт за това какво е открито в телефоните им, за това, че е имал момент, в който е имал разговор при вида на блокадата? Да, абсолютно. В рамките на разследването по досъдебното производство бяха приобщени по съответния ред телефоните, които са ползвали подсъдимите за организацията и цялото протичане на въпросната, можем така да наречем, операция. И в телефоните им е намерена информация, която датира от началото на 22-а година, в която всъщност е оговорки точно за предходни случаи на превоз на мигранти, които не са документирани. Множество моторни превозни средства, които са закупувани и част от които са използвани в страната, други са изнасяни в чужбина. Множество данни за така протичаща активна дейност по трафик на мигранти. В част от разговорите, които са документирани в делото като на хартиен носител, са налични такива, които са между самия организатор от турска страна, който набира и транспортира мигрантите и цялостно организира преминаването им до Западна Европа, и част от подсъдимите, в които разговори конкретно се става дума за трафик на мигранти, за автомобили, нали, в чисто така битов стил обсъждане на автомобилите, колко в багажника ще се поберат, колко на задните седалки. Негодувал е човека за това, че автомобилите, които е намирал подсъдими Абдулахед, са стари, очукани, така да се каже, нали, развалени. А разговорът между двамата, когато са видели КПП-то? Разговорът между двамата, когато са видели първото КПП, също е документиран на един от телефоните. Съответно, чрез експертиза е изведен на оптичен носител, изследване дали няма някакви манипулации, които е установено, че няма такива. И съответно, това, което ви прочетах в съдебна зала, това е може част да от... Присъздадете? Ами, в момента не разполагам с обвинителния акт, но общи линии един от подсъдимите Муфит се обръща към Аднан и му казва да премине през блокадата. Не, ви го разказахте, има да, блокада. Да, да, точно така. Не мога в момента да го пресъздам, просто нямам обвинителния акт. Добре, какво точно му е казано? Ами просто виждайки ви КПП-то, подсъдимия Аднан се обръща към присъстващите в автобуса и казва: дръжте се с така сравнително спокоен тон. Като след като нали, наближава вече самото КПП, попита подсъдимия Муфит какво да прави, той му казва: минавай през блокадата. Нали, на тази блокада, за щастие, няма настъпил трагичен инцидент. Нали, полицаят, всъщност, който е подал стоп, палка и сигнал, се е отместил своевременно и отскочил, за да не бъде, нали, пометен от автобуса. За какво говори това? Ами това според мен говори на първо място за това, че всъщност срещата между полицаите, нали, че и там е имало полицаи, е очакван развой на цялостния трафик на тези мигранти. Тъй като, нали, няма очудване, в случая няма и някаква суматоха, която така да... Поне, нали, в рамките на нашето дело, което сме установили, но, нали, няма да навлизам в повече подробности. Имам предвид какво означава поведението на обвиняемите. Ами да, това за нас е категоричен признак на една така чисто липса на човещина и на каквото и да е зачитане на личността на другите. Особено пък и служители на реда, които са ясно различими с униформи, с... Това е.